Здравейте, може би отдавна ви измъчва въпросът, илюминат ли е Слави Трифонов, а може би изобщо не ви пука. Дойде време да получите отговори. Сигурно не знаете, но истинското му име е Станислав. Станислав съдържа 9 букви. Дългият е роден в Плевен. Плевен се римува с ежедневен. Думата ежедневен има точно 9 букви. 9 делено на 9 е равно на 1. Също колкото са и очите на илюминати. Случайност? Едва ли. Продължаваме напред. Трифонов съдържа 8 букви. Какво води той? Точно така, шоу. Думата шоу има 3 букви. 8 плюс 3 е равно на 11. 11-та буква от азбуката е К. Криза започва с К. Виновен ли е Слави Трифонов за световната криза? Преценете сами. Както виждам, искате още доказателства. Помните, че името Станислав има 9 букви. Помните също и че думата шоу има 3 букви. 9 делено на 3 е равно на 3. Точно колкото са страните от триъгълника на илюминати. Слави Трифонов е илюминат. Доказано?